И какво са хора, аз съм Матрил 41. Днес ще играем в Red Bull 4 епизод 6 или 7, да го наречем поредния епизод на Red Bull 4 и да започвам, мисля, защото това сигурно ще бъде много епично ниво, ще имам фейлове, най-различни работи. Ако фейлваме много, ще бъде кратко, да не фейлваме и да бъде дълго епизодче. И да, аз ще започна от 36-ти, защото не сме го минали пред камера. Fuck this shit. Още от началото. Фейл. Бейбе. Блъснахме го. Сега тук е много важно да оцелеем, не да фейлваме, може би. What the fuck? Сега тук, ако бяхме фейлнали, хора, ще бъде много тъжно. Настрани, отдропваме се ни и така. Не още. Yes. Аз съм най-добри. За винаги. Няма спорови. Не ме лъжи. Добре, хора. Така да се стегнем малко, защото имаме само 4 живота. Не трябва да ги харчим за глупости. А тук трябва да се засили много, бейбе. И засилихме се много. Тук добре. Даже много добре, да се каже. На нас, хора, звездите не са ни проблем, дори да не вземем звезда. В смисъл, на нас няма да ни пука. Щях да умра и затова по-добре да не се такова. Тук много яка фейловица можем да имаме. Обаче, както виждате, сме на 4 живота. Тук това е много лесничко. Ето така се минава. Ако някой не знае. Ако не знае, някой да ме пита, да ми звънне по телефона, да пита: Петроче, как се минава тук нивата, бе? И аз съм отговоря: много лесничко, бе, бро. Например. Супер, добре. За сега много добре се справя, ама не очаквах. Мислех, че ще епизод ми пак ще бъде кръстен фейл, обаче, както виждате, за щастие не е кръстен фейл. Не! Бебе! Това беше най-епичното ниво на света, бро. Добре, хора. Това ни е третото ниво, май, което играем. Добре. До тук добре се справяме. Това беше най-трудното за това ниво. Не знам. Както паднах. Аре бе, мой бе. Аре бе, трябва да успееш. Айде на кино, бе, мой. Добре, минахме много нива, мисля. Тук сега не трябва да става фейловицата, защото ако стане фейловицата, аз снимам повече на тази игра. Нали знаете, че рейджвах вече един път, цял един път.
И не мисля, че това трябва да става втори път. Добре, не взехме звездата, но това не ни интересува. Гледайте сега, това е много лесно. Не. О, я, бебе. Минах. Добре. Тук сме перфектно. Играем просто... Удивително. Не трябваше да го казвам това. Добре, тук сме добре. Това беше много лесно ниво, между другото. Не очаквах. Не очаквах да е толкова лесно, а фейл на него. What the fuck? Оп, мини. Минионак Бокански. Лейте са тука. Царен на купона. Добре. Мисля, че за сега минахме доста много нива. Все едно играеме в първи епизод. Там са много по-лесни нивата, хора. А тук са адски трудните нива и ги минаваме толкова бързо. Това аз не го очаквах. Исках само нещо да ви кажа, хора. Да знаете, че няма снимам на Hearthstone. И всички ме питате защо. Защото не знам правилата на играта, смисъл... Не, харесвам играта като цяло с карти, някакво такова. Отваряме на пакове, такива неща, много хора просто тази игра не е за мене, не знам нищо за нея. И Yu-Gi-Oh ме питате дали ще игра. Не, няма да игра. Ако някой ми каже правилата или да ми прати линк в коментарите, да гледам клипа, какви са правилата на Yu-Gi-Oh, може да ми прати линк в коментарите. Умряхме. Добре, хора. Това беше всичко с мен. Абонирайте се, дайте лайк и subscribe, ако може да дадете един subscribe, лайк. И най-много да коментирате. Това беше всичко с мен и бай-бай.